Здравейте! Помните ли, когато ходих да търся някакво чудовище, което 100% не беше брат ми? Ами сега съм тук пак. След като ме възстановиха след голямото разрязване на корема, в което умрях епично, сега съм обратно тук и ще търсим второто чудовище. Казва, че обитават две. Първото ме порази тежко и после ФБР-то го арестува. Сега второто ще търся и ако не го намеря, ще умра. Защото така трябва да завърши, естествено. Добре, нека да започваме. Този път съм си взела екипировка. Лайкнете видеото за това, И... Вие не можете да го лайкнете втори път. И го дислайкнете за това оръжие. Кое оръжие да избера? О май гад, падна се това. Не ми пука, че си дислайкнал видеото и си искал другото. Падна се това. Юпи, ай. Окей, нека се опитаме да намерим чудо... Не пак! Последния път ми разряза! Големичко! Отвърва! Бягай! Ще мине от тук! Сигурно ще ме изгуби! Та ще ме изгуби! Мисля, че ме изгуби! Абе ти тази си зад керамидите, бе! Къде ходиш, бе? Мисля, че ме загуби. Нека се качим тук. Изглежда някой се опитва да оцене, но умрял. Аз не съм бил тук последния път. И сега ще следвам. Ох, кръчето ми. Нещо чухаме. Бре. В гората съм. Костел там, бе. Мисля да слязам. Ще отида да си взема оръжието. Отивам да си взема оръжието сега, за да съм по-подготвена. Това е мечено. Това, което ме уби. Не ми трябва. Моето оръжие ще е много по-здраво. Макар, че е кука за плетене. Ала, ето ми го оръжието. Сега ще ви покажа мастър скила ми с него. И после мога да го поразя с намушкване. Май не трябваше да фръкне. О май гад, то се заби! TikTok Trick Shots 2026 всички! Ами, ще отида да го търся пак и ако намеря нещо интересно, ще ви съобщя. Добре, вземам си оръжието и отивам да търся улики за чудовището. Тук има някаква пропаст. Като я мина, ще ви съобщя как продължава всичко. Хора, трябваше да прекуся едно място и сега си направих сал. Не пробвам през ръката. Лайкнете видеото и пишете хаштаг сал, ако ви е харесал този сал. Как съм го построил. Намокрих си чорапите. Хора, тук има някаква щупена ваза. Чудовището сигурно е рушило тук. И сега... Хора, това беше моята телекинеза. Аз се научих на телекинеза в болницата, за да може по-лесно да си вземам чашата с мляко с какао. Вижте, сега ще го направя пак. Мислих си за грешното нещо. Телекинезата не работи. Мисля, че чудовището ме чу. Добре, нека пробвам с това пак. Ела, бавно, дърво, парче дърво.
Окей, телекинезата ми не работи. Довиждане, ще ви кажа, когато намеря нещо интересно. Окей, извиням си. Бягай! Чудовището сигурно ще ми изгуби в страшния тунел на смъртта, както направи последния път. Мисля, че ми бягай! Чакай, защо просто не се бие? Чудовище! Аз ще използвам намушкване! Съжалявам, лайкари, но нямам опция. Ще трябва да използвам другото оръжие. Ще се защитя. Ще се предпазя. Аре бе, махай се. Лош. Махай се. Ще използвам най-специалната ми... Стига съм се претрепвал, бе. Чакай, бе. Не, изпуснах си оръжието. Сега съм... О, не, той има две оръжия. Бат си го мисля. Не! Ами... Не!